Отиваме към еврозоната. Целта на България е приемане на еврото на 1 януари 2025 година. Това потвърди преди дни премиерът Денков и вице-премиерът Габриел. Нека да си припомним и влизаме в разговор тук в студиото. Целта е 1 януари 2025 година. Работим за тази цел, защото ако ние не действаме активно, проактивно, с високо темпо, ще бъдем в ситуацията от последните години, в която то самичко няма да се случи. Нали? Някой трябва да го свърши. Трябва да се изпълни последния от мастерските критерии инфлацията и аз съм оптимист, че това със сигурност може да стане до края на годината. И така, започваме разговора за еврозоната заедно с икономистите Кузман Илиев и Румен Галабинов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте, благодарим. Здравейте. БНБ подготвя нови правила, с които ще накара банките да затегнат много кредитирането, за да овладеят инфлацията и за да отговорим на критериите за еврозоната. Премиера Николай Денков и вице-премиера Габриел ги чухме и сега, припомнихме от преди два дни какво казаха. Денков не вижда нещо фатално, дори да се отложи влизането на еврозоната, но целта е 1 януари 25-та. С тези действия от страна на БНБ за затягане на кредитирането, какво ще се случи на практика, какъв ще е ефекта и наистина ли ще се намали инфлацията и всъщност може ли толкова бързо да се случи този процес? В крайна сметка това е един от реалните инструменти, с които разполага нашата централна банка да натиска инфлацията надолу. Други инструменти много-много няма. Тя повишава задължителните минимални резерви, т.е. тя казва на банките, сега ще държите повече резерви при вас, т.е. ще има по-малко пари, с които да кредитирате. Логична стъпка ли е това? Тя го направи, сега вероятно ще има и други такива покачвания, ще се изискват и повече така от банките да държат пари при тях. Логична е и тя е в отговор на нещо, което се случва в реалността и това е, че Министерство на финансите прави обратното. То тегли дълг отвън с външни пари и ги впръсква през социални плащания, с което се покачва инфлацията. Тоест, нашата централна банка се явява в някакъв идеологически и практически сблъсък с Министерство на финансите. Това обаче се случва с така една много важна цел, а именно да не стане едно прегряване на пазара на недвижими имоти, което се случи 2007-2009. То удари целия свят, Съединените американски щати, да, Европа, срина, но нас, при нас дойде по-бавно и ни удари най-тежко. Тоест, нашата централна банка знае, че при нас има един трансмисионен механизъм, т.е. едно посредничество, което се случва по-бавничко. Когато Европейска централна банка вдига лихвите, за да си охлади техния пазар на имоти, това не става веднага при нас. Просто при нас такава е ситуацията, че лихвите нашите не са вързани по ипотечния кредит с лихвите на Европейската централна банка, а са вързани лихвите за бизнес. Така че за бизнеса лихвите се ускъпиха, бизнесът работи по-трудно, по-трудно плаща заплати, това означава, че по-трудно може да си плаща ипотеката, но ипотеката не е поскъпнала още като лихви. Само че това предстои и БНБ иска да го направи така по-ясно за търговските банки. Ей, не играйте последно 20, държите лихвите ниски, за да вземете пазарен дял и да имате повече клиенти, но в един момент лихвите ще тръгнат нагоре, да, са забавени от Европа, но ще тръгнат и тогава ще имаме проблеми сериозни, ако не сме умни сега. Това им казвам. Господин Галабинов, вие какво виждате в това действие на БНБ? Целта оправдава средствата. Целта е да влезем в еврозоната. Вече веднъж ни отложиха. Ние трябваше да влезем от 2024, сега сме за 2025 година. В този смисъл БНБ също иска да помогне, образно казано, да свалим инфлацията. Към края на миналата година в еврозоната инфлацията беше 2,9%. В България 4,7%. Тоест за тези три месеца сега, януари, февруари и март, е много важно ние по-ускорено да се опитаме да свалим инфлацията, включително и с наличния инструментариум за влияние върху лихвите. Който, да, наистина поради това, че сме във валутен борд, е ограничен. БНБ няма такава монетарна политика, каквато може да прави Европейската централна банка или други централни банки, в които няма фиксиран курс, няма валутен борд. И те тогава могат да правят доста повече неща с лихвите. Сега, тук много важно е ние да видим дали Европейската централна банка ще продължи още дълго време с тази политика на увеличени лихви. Госпожа Кристин Лагард, председателя на Европейската централна банка, сподели, че ако не се стигне до целта от 2% инфлация в еврозоната, до тогава Европейската централна банка не смята да си променя политиката. Тоест лихвите да останат сравнително високи. Така че сега върви едно състезание, ако мога образно да кажа така, между нас и между
страните от еврозоната, кой може по-ускорено да свали инфлацията, така че да се доближим. Не казвам, че ще се изравним, но поне да се доближим до средната инфлация в еврозоната, за да очакваме да ни бъде направен някакъв толеранс и да ни приемат. Замислям се за друго нещо. Сега ще ви дам думата, господин Лев, да добавите. Само прибавям от себе си. Това действие с това, с този опит за затягане на кредитирането, може ли да повлияе негативно на всички нас? По някакъв начин. Вижте, ако отидете пред един фитнес инструктор, имате много тежки здравословни проблеми, нанормено тегло, диабет, и му кажете, аз искам да вляза във форма, за да оцелея, обаче ако можеш да ми направиш една такава програмка, която пък никакво страдание да няма за мене, той ще ви се смееш и каже, излезте от вратата обратно, откъде сте дошли. В момента ние сме преяли с много тежки така проблеми на нормено тегло. Не е летална ситуацията, но ние трябва да вземем мерки много бързо. Нещо важно. Нас не ни интересува средното ниво на инфлацията в еврозоната в момента. Нас не интересува онези три държави с най-ниска инфлация в еврозоната. Тях гледаме. Средното няма никакво значение. Кои са те към момента? Това са испанците, това са Люксембург, Белгия. Те са около под 3% са без Испания. Испания е малко повече. Тоест, ние имаме да сваляме. Ние имаме 4,2%. 4,2% да смъкваме, за да стигнем до тях. Това е нашия таргет. Давате си сметка, че това е несериозно, няма как да стане и няма да стане бързо и няма да стане веднага. Тоест, затягането на кредитирането също няма да помогне. То е един от факторите. Въпросът какъв е, че когато затягаш кредитирането, а си раздал много кредити при ниски лихви, очевидно вече ще има един реален проблем за хората, по-трудно да обслужват заемите си. В тази ситуация е изключително важно какво прави Министерство на финансите, и то е да създаде среда, в която бизнеса и средната класа могат да работят, за да си плащат задълженията и да работят по-добре, отколкото преди са работили в ситуация, в която им е било по-лесно. Защото сега ситуацията е по-трудна. Виждате в Европа какви проблеми има. Има ли начин това нещо да се случи? Реалистично да се смъкнат тези процентни нива инфлацията? Не, има ли начин? Аз за хората, за всички нас си мисля в общи линии, за хората, които работим и имаме кредити и трябва да се изплащат тези кредити и да се работи добре и бизнеса да се чувства добре и той да работи достатъчно в една нормална среда. Това нещо може ли да се осигури? Не виждам такова държавническо мислене, и то не го казвам, за да се заяждам, а по-скоро, за съжаление, ние с тази политическа нестабилност играем много къс хоризонт. Ние залагаме огромни разходи и трябва да ги финансираме. Това означава вдигане на данъците, защото дефицитите при нас вече са норма. Но при нас е абсолютно нормално, дори когато расте икономиката, да имаме голям дефицит, той е да взимаме дълг постоянно. Това се плаща с вдигане на данъците. Вижте настроенията на нашите индустриалци и на предприемачите. Това е много важно, чисто психологически. Те казват, че са притеснени за бъдещето. Почват да освобождават хора. Виждат рецесията в Европа. В IT сектора нещата ние само им показваме как ги наказваме постоянно. Вдигаме максимален осигурителен доход. Вдигаме минимална работна заплата, което удря по-бедните региони. Тоест, цялата политика икономическа е много краткосрочна. Тя гледа бързо да напълни хазната, без да се интересува от средата, която ще трябва да води до това, за което ви говорите. Господин Галабинов. Рисковете от рецесия в глобален мащаб не трябва да бъдат подценявани. Още повече, че тук наскоро и Световната банка направи едно проучване, според което големите икономики е твърде вероятно тази година някои от тях да влязат в рецесия, включително и Германия като най-голямата икономика в Европейския съюз. Но да влезеш в еврозоната по време на рецесия също не е прецедент. Това е ставало и в предишни периоди с други държави, които са успявали да влязат в еврозоната, въпреки тоест, не е че са имали. Страшно, така ли? Разбира се, какво не настъпва в държавите, когато влизат в еврозоната по време на рецесия? Мен ми се струва, че ние можем дори да си оставим една такава вратичка, която би била прецедент, но примерно влизане в еврозоната от средата на следващата година. Не от 1 януари 2025, а от 1 юли 2025 година. Не е невъзможно. Нищо, че ще бъде прецедент. По-добър вариант ли ще бъде това? Вероятно, за да се изчака, наистина да се види какво ще стане с инфлацията. Защото по другите показатели ние сме отличници. Ние и тази година ще сме под 3% бюджетен дефицит. Аз нямам съмнение в това. Освен това, с всичките нови дългове, които ще взимаме и тая година, и следващите три, ние си запазваме съотношение да дълг държавно управление към брутен вътрешен продукт между 25 и 30%, което е два пъти по-ниско от Маастрихтския критерий на 60%. Италия са с над 100%. Така че да ни бъде направен толеранс, аз мисля, че е реалистично като очакване. Просто, вероятно, ще бъдем приети в еврозоната, както и в Шенген стана, под условие. С някакъв толеранс,
да бъде финализирано след време при съответните резултати. Господин Лев, как ви се струва една такава прогноза и такъв допустим сценарий? Да, отлагане за 6 месеца, но да се проследи как ще върви инфлацията. Нещо такова се очертава, действително. По-добър вариант ли е това, отколкото 1 януари 25-та? Зависи как го гледате. Стратегически, ние сме в много особена ситуация. Ние сме като другите, които не са в борд към еврото и могат да наблюдават отстрани и си кажат дали не е по-добре въобще да не влизаме в еврозоната. Нашата резервна валута е евро. Ние сме вързани към еврото. Имаме ангажимент на нашата централна банка, че нашите пари са обезпечени. Тоест, с евро. Тук дебат няма за или против еврото. Не, има огромен дебат, или? Само че нека да го кажем така. Какви са алтернативите? Стоиме в това положение, което сме в момента в борда, не искаме да влеземе. Добре, стоиме в това нещо, обаче задлъжняваме бързо. В един момент настава ликвиден проблем, който аз съм ви казал. Когато държавата няма пари в нея, може да иска пари от Международния валутен фонд и той да й промени курса, което ще е революция в България. Тоест, това в момента е много нестабилно с тези публични финанси, които имаме. Остават два прости варианта. Или влизаме в еврозоната, или излизаме въобще от борда и си управляваме парите сами. Виждали сме как си управляваме парите сами, за съжаление. И хиперинфлация 90-те години. Следователно, за нас ефектът в момента би бил най-малкото зло е да влезем в еврозоната, така иначе сме в нея, като сме винаги готови и мислиме за бъдещето. За мен дори златен стандарт не трябва да се изпуска като възможност на масата. Но от това, което имаме, така да се каже, на трапезата, ние нямаме кой знае колко опции за маневър, защото сме в борд към еврото. И е много опасно да се заиграваме, между другото, със здравето на финансите на държавата, защото аз ви казах, мига, в който те не са добре, можеш да застрашиш парите на хората, като трябва да промениш курса към еврото. От 2 левчета срещу 1 евро в един момент да стане повече. И това означава да се обесценят парите на българите. Да имаш 10 000 лева в банката и да си мислиш, че имаш 5 000 евро, всъщност да имаш 2500 евро при променен курс. Разбирате ли какво може да стане? Тоест, това е негативен сценарий, това е сюжет, който дано никога да не се материализира, но той стои на масата. И ние трябва да сме наясно с него чисто стратегически. Така че, според мен, ние не трябва дори да гледаме толкова някаква външна цел самата еврозона, а да си структурираме нещата тук, така че да можем да правим бизнес, да растат доходите, да сме добри. И независимо в какъв валутен съюз сме, то просто ние да сме здрави, да сме добри, а не парите няма да ни направят по-богати, еврозоната няма да ни увеличи конкурентоспособността, няма да ни увеличи производителността на труда, няма да ни махне тук бюрокрацията. Виждате, и гърците не бяха цъфнали и вързали. С кредитирането няма ли да е по-добре положението? Ето, вижте най-голям парадокс. Ние говорим, че ще е по-добре положението. Сега лихвите са по-ниски при нас, отколкото в еврозоната. Аз бих казал, че това е по-скоро опасно, защото виждате колко дълго то продължава да води до една спекулативна и нездрава такава инвестиция, примерно в пазара на недвижими имоти. Преди обаче, когато бяха добре нещата в еврозоната, там лихвите бяха по-ниски, при нас бяха по-високи и някои казваха, дайте да влизаме в еврозоната, защото лихвите са ниски. Обяснението е много просто. Ние сме периферия на еврозоната, а сме в нея. При нас нещата идват по-бавно, разминаваме се малко, но винаги за наша сметка. Инфлацията при нас е по-висока. При нас сега в момента лихвите по-дълго са по-ниски, отколкото дават пример, трябва. Например, извинявам се за тавтологията, беше за Хърватия преди влизането в еврозоната и след влизането в еврозоната. И вчера това коментирахме в ефир, че в момента Хърватия след влизането в еврозоната е с много ниска инфлация. В смисъл няма ръст, няма някакъв процент отгоре и доста добре положението. Аз мисля, че Хърватия е много добър пример и от гледна точка на това, че влезе и в Шенген и в еврозоната. Значи това е много важно, че ние трябва да си финализираме също сухопътното членство в Шенген и това ще помогне много на българския бизнес. Особено на експортно ориентирания бизнес. Особено вчера, на туризма, пак тук, в студиото ни прозвуча прогнозата едновременно да влезем в Шенген и еврозоната, в еврозоната с тази отсрочка някъде към това средата също, на година. Това също е разумно. И това би могло да стане. Да стане затова, защото обикновено нещата върват успоредно Шенген и еврозоната. Влизането ни в Шенген със сигурност ще увеличи брутния вътрешен продукт в следващите години. То веднага ще се усети като ръст. И на бизнес активност. Няма вече опашки по границите. Няма задържане на българска транспортна, логистична, спедиторска фирма, да. И така нататък. Върнете се обаче на еврозоната и искам да изкоментираме това, което каза и господин Илиев. Един сценарий, който той е на масата, не изглежда да се случи, но и не дай си Боже да се случи, но хората и някои политици, между другото, доста умело го използват като антиевропейска риторика за това, че ще се случи нещо страшно с парите ни, когато влезе еврото. Как отговаряте на това? Нищо лошо няма да се случи, даже напротив. Еврозоната тази година празнува 25 години юбилей, защото от 1999 година започна разплащането и осчетоводяването в евро.
А от 2002 година бяха въведени банкнотите и монетите евро. 25 години малко ли е? 20 държави членки на еврозоната. Коя от тях е фалирала? Коя е обедняла? Къде са просяците на Европа? Нали? Значи, нека да сме обективни. Тук тия страхове, където се насаждат непрекъснато, няма никакво основание. Хърватия е отличен пример, ето. Непрекъснато се дават, едва ли не примери, ама Хърватия се дигнала инфлацията. Къде се е дигнала инфлацията? Тя е около средната в еврозоната. Добре, господин Лев, има нещо да добавим. Аз искам да сме реалисти. Ние сега в момента не трябва да заблуждаваме хората. Да им казваме, като влезем в еврозоната, няма да има простици и така нататък, защото господин Гълбинов е човек, който много пътува, но той е бил в една среда, господин Гълбинов сте бил, която е интелектуална и така казвам го в най-хубав смисъл. Реалността в Европа е, че Европа обедня страшно много. Това е заради безумна политика на зелена сделка. Вие виждате гетата, които се формирали в Париж, в Германия, там като минете по гарите. Тоест Европа си има наистина големи проблеми. Еврозоната има големи проблеми. Но ние пак казвам, не сме някакви отстрани, които да ръкопляскаме, се едно не ни касае, а ние сме в нея с двата крака заради борда. Ние сме се вързали брутално за тях. Така че при нас анализът трябва да е реалистичен, тактически. Да, по-бързо към еврозоната, за да не падне борда и да стане страшно. Добре. Но еврозоната всъщност какво може да бъде като риск за нас? Да се вкара дигитално евро, което предстои, затова бързичко ще ни приемат и нас, което означава тотален контрол над парите ни, инфлация, която сегашната инфлация ще ни се струва детска игра. Това означава зелената сделка, когато потребявате повече гориво, отколкото трябва, или ядете месо, а не ядете буби. Добре, и така какво нататък, можем да направим? Да може да ви натиснат копчето и да ви вземат парите. В тази среда оперираме. Ние трябва да знаем. Какво може би не може да се направи? Как да минимизираме рисковете, за които говорите? Да. Не твърдя, че притежавам сега в момента тук някакво невероятно решение, което ще го сложа на масата. Констатираме реалността и почваме здрав дебат, такъв, който е честен към хората. За мен дългосрочно едно връзване, една котва към парите, да не могат да бъдат манипулирани, е бъдещето на цялата световна система финансова и парична. Златен лев във времето, връщането е някакво обезпечение. Не случайно, когато говорят в момента БРИКС за тяхна валута, говорят как да обезпечат така, че тя да не може да бъде обесценявана постоянно. Нещо, което и самата Европа трябва да си го оправи. И ако станем членове на еврозоната, ние трябва да се борим за повече разум в управлението на парите и повече разум в управлението на тези огромни дългове. 120-130% задлъжняване на Франция към икономиката на Италия. Това са безумни нива. Това са фалирали практически правителства, колкото им се струва странно, че го говорим за тях. Съединените американски щати имат 34 трилиона дълг за лихви, плащат колкото е бюджета за отбрана. Тоест, големите западните икономики натрупаха огромни задължения заради това, че наистина се ширнаха много и станаха изключително либерални, отворени и не мислят за бъдещето. Това нещо обаче ние имаме какво да кажем за него и трябва да дадем нашия добър пример, а не да се подвеждаме. Не да смятаме, че дефицит е нещо нормално, дори когато икономиката расте, защото имаме най-застаряващото население в Европа и в един момент ще гръмне демографска бомба. Ще почнем да вие коментирахте тук в вашето предаване, че ще бъдем в ситуация да национализираме пенсионни фондове и така нататък, което е абсурдно. Казахте го в едно ваше участие, което да, на мен ми прозвуча точно абсурдно. Но господин Лев казва, алтернативата нямаме кой знае каква. Ясна е. Влизаме в еврозоната. Обаче е нужен здрав дебат, защото рискове има. Могат ли да се минимизират и съгласен ли сте с това, което каза господин Лев? Пътя на България в Европейския съюз, в еврозоната, в банковия съюз и така. Аз затова казах, дискусия за и против има или няма. По-скоро няма, има между вас има в момента. Да, по-скоро какво правим? България с приемането и в еврозоната и в Шенген всъщност ще бъде добрия пример. Аз не мисля, че ние трябва да бъдем оплашени или да сме комплексирани, напротив. Трябва ли обаче да има предвидимост? Хайде предвидимост да нарека това, което чух преди малко. В последните 20 години в борда, с която ние може да служим за пример на много други държави, които са и към момента членки на еврозоната. България съм сигурен, че ще бъде давана за пример, от гледна точка на валутния курс, фиксацията и стабилността. Лихвите в България, между другото, това е пък другото хубаво качество. Те може да са по-ниски от еврозоната, но са стабилни. В общи линии в България лихвения процент последните тук 10 години не е отбелязал драматични промени. И това не е повлияло на кредитоспособността на системата. Ние нямаме масово хора, които да не могат да си плащат кредитите. Няма такова нещо. В Испания имаше. Имаше и в Гърция такова нещо. При нас не е имало такова нещо. И така надявам се, че ще продължи. Другото, което е, България може да служи много добър пример за дълговата си експозиция. Ние всъщност управляваме отлично своята дългова експозиция към момента и влизайки в еврозоната ще сме пример за останалите. Никой друг не може да каже, че има два пъти по-ниско съотношение
от 60%. По-скоро процесите след това. Процесите след това могат само да бъдат по-добре. Повече бизнес, повече инвестиции, повече търговия, повече транспорт, повече туризъм. Това, което имаме нужда всъщност, за да растеме по-ускорено и да забогатяваме. Добре, финални думи от вас, господин Илев. Аз бих казал така, не трябва да гледаме богатите, които плюскат много и които могат да отидат на лекар, да им се смени кръвта и да поживеят по-дълго, защото когато не си сред тях, ти не можеш да отидеш и дори на лекар и много по-малки проблеми могат да те натиснат надолу. Това имам предвид по отношение на нашето задлъжняване. Много хора казват спокойно, ха-ха-ха. Виждали сме държави, Русия, Румъния, които са тук така от нашия аршин са били, вече не са, които си фалираха с два пъти, три пъти по-нисък дълг към брутния вътрешен продукт от нас. Тоест, не нямах пари текущо. Това е голям риск за нас в тази ситуация, в която сме в момента, и мисля, че трябва да мислим по-стратегически и си говорим честно за това какво в момента можем да извлечем от тази неблагоприятна ситуация, не да си казваме, че всичко е цветя и рози, защото накрая хората ще излезат на улиците и пак няма да сме разбрали и ще има проблем. Смятате ли, че предстои такава дискусия, между другото? Много е ниско нивото в момента. И ви благодаря, че във вашето предаване давате възможност за такъв тип разговори. Смятате ли, че властта няма да инициира такава дискусия? Наскоро говорихме за стартирала кампания за осведомяване на хората за еврото. За кое се... Вчера си говорихме кога ще почнат цените да са едновременно в левове и да. В евро в магазините. Защото наистина хората се интересуват как точно ще се сформира цената в евро. Ние чакаме в момента. Няма ли такава необходимост наистина на дискусия? Това е на първичното ниво. Мисля, за всички нас като потребители. Ще стане лятото, защото ние чакаме юни месец. Но е по теми, за които да заговори... Да ни бъде представен конвергентният доклад. Да. В момента, в който получим доклада с позитив аутлук, примерно с положителна перспектива за присъединяване, аз не мога да кажа дали ще е 1 януари 2025 или 1 юли, но ако е положителна перспективата на този доклад, да, тогава от 1 юли тази година, второто полугодие, ние започваме вече всичките тези по-масово кампании, административни, организационни, всякакви такива технически мероприятия, цените в лева и в евро, обменния механизъм, по който ще се обменят по сметки и в брой левовете това, за евро. Това, пак казваме, първичната плоскост за оборота, за живота ни, на всички нас, а по отношение на процесите, които следват стратегията, която България трябва да има като държава, очаквате ли такава дискусия? За еврото ли има такъв разговор? Да. За енергетиката ли има такъв разговор? За войните до нас, защото тя вече не е една. Те станаха няколко в Близки изток, за съжаление, се разгара на много места. За това ли имаше честен разговор в България? За кощета конституционните съди, които се избраха, ли имаше честен разговор към избирателите и наистина бяха сложени неща, такива, каквито си имаше протести в България? Няма не, честен разговор. Не сте оптимистични. Решават се нещата. Просто политическият елит се откъсна от нормалните хора и си решава някакви неща и си ги действа и няма никакъв проблем, докато накрая не осъзнаем, че са натрупани грешчици. Ние никога не и можем финал. Да сме сигурни, бързичко, да. Че можем да не допускаме грешки. Който не работи, той не греши. В този смисъл и Европейската Централна банка, и Еврогрупата, Европейската комисия, естествено и те не са предпазени от грешки. Хубавото е да се учим от тези грешки и да правим живота си по-добър. Благодарение на натрупания опит. Аз ви благодаря на вас, господа, че направихме този разговор в студиото на Твоя ден и с интерес ще наблюдаваме през следващите месеци как ще се развиват събитията около влизането на България в еврозоната, приемането на еврото и дано да има такава дискусия, да бъдете опроверган, господин Илев, и да има наистина една дискусия през икономически план, чисто стратегически за България, като бъдещ член на еврозоната. Реклама се